здравейте хора в това ново видео и де факто това е третото и последно видео за Коледна треска за тази година, разбира се, най-вероятно една може да има за следващата година, ще видим. Като за финал ще говорим за сравнително нова анимация, наречена Тайните служби на Дядо Коледа. Или Артър Коледа, което е директен превод от английски и мисля, че в този случай е по-добре. Артър Коледа е британско-американско компютърно-анимационен коледен фентази комедиен филм от 2011 година. Това е толкова много епитети. Това е британско-американски компютърно-анимационен коледен фентази комедиен филм. Какво е? Това е първият филм на Aardman Animation с партньорство с Sony Pictures Animation. В навечерието на Коледа, стотици коледни елфи управляват командния център на ултрамодерна, наподобяваща шейна летателна машина на Дядо Коледа S1. Дядо Коледа и елфите доставят подаръци на всяко дете по света, използвайки напреднало оборудване и военна прецизност. Тези сложни операции се микроменажират от най-големият син на Дядо Коледа Стив и неговият елфски асистент Питър в контролния център под Северния полюс, докато по-малъкият, тромав и паникьосващ се от всичко брат, Артър, отговаря на писмата до Дядо Коледа. По време на една от доставките, когато едно дете се събужда и почти вижда Дядо Коледа, елф на борда на S1 неволно натиска бутон, в резултат на което един подарък пада от конвейера и остава незабелязан. След като завърша своята 70-та мисия, Дядо Коледа е представен като човек отдавна преминал върха си, чиято роля в полевите операции вече е предимно символична. Въпреки това, той е дълбоко уважаван и изнася поздравителна реч пред елфите. За голямо разочарование на Стив, който отдавна очаква да наследи баща си, Дядо Коледа обяснява, че с нетърпение очаква своята 71-а мисия. По време на семейната коледна вечеря, предложението на Артър да играят настолна игра прераства в древнав спор между Дядо Коледа и Стив, докато дядо-прадядо, оттегчен от пенсионирането си, критикува прекалената модернизация. Разстроени, членовете на семейството напускат масата. Когато Артър скромно казва на Стив, че вярва, че той ще бъде добър Дядо Коледа, Стив грубо отхвърля жеста му. Междувременно, елф на име Брайани открива пропуснатият подарък опаковано колело, което все още не е доставено, и уведомява Стив и Питър за проблема. Артър се ужасява, когато разпознава подаръка като предназначен за Гуен, малко момиче, на чието писмо той лично е отговорил. Артър уведомява баща си, който не знае как да постъпи. Стив твърди, че един пропуснат подарък от милиарди е допустима грешка и може да бъде поправена след няколко дни. Дядо-прадядо, научавайки за сериозната ситуация, предлага подаръкът да бъде доставен с Ив, неговата стара дървена шейна, и с внуците на оригиналните 8 северни елена, като насила отвлича неохотният Артър и скритата на борда Брайани. Те се изгубят в 3 различни континента, губят няколко от елените си и многократно попадат в опасност, като в крайна сметка са сбъркани с извънземни и предизвикват международен военен инцидент. По време на всичко това, Артър постепенно осъзнава с нарастващото разочарование, че истинският мотив на дядо-прадядо е да задоволи егото си, че Стив отказва да помогне от дребнаво озлобение и страх брат му да не се превърне в герой. Накрая, заседнали в Куба, след като губят шейната и останалите елени, Артър възвръща чувството си за цел, че всичко се свежда до това подаръците да бъдат доставени независимо как и от кого. И с помощта на дядо-прадядо и Брайани успяват да възстанови шейната. Междувременно, елфите изпадат в паника заради слуховете за пренебрегнатата доставка. В отговор Дядо Коледа, госпожа Коледа и Стив използват високотехнологичната шейна, за да доставят по-добър подарък на грешното дете. В същото време Артър и неговата група губят и последните елени, а американски дрон Предатър прицелва се, открива огън, мислейки ги за извънземни. Това принуждава Артър да напусне шейната с парашут. В крайна сметка, с помощта на госпожа Коледа и Брайани, всички мъжки членове на семейството Коледа пристигат в дома на Гуен точно преди тя да се събуди, само за да започнат спор, който точно да постави подаръка. Забелязвайки, че единствено Артър истински се интересува от чувствата на момичето, по-възрастните осъзнават, че той е единственият достоен наследник. В резултат, дядо Коледа дава честта на Артър, а Стив, осъзнал грешките си, признава брат си за по-достоен и се отказва от предполагаемото си първородство. След разрешаването на кризата, дядо Коледа се пенсионира щастливо с госпожа Коледа. Междувременно, Стив намира истинско удовлетворение като главен оперативен директор. Накрая, Артър с радост ръководи цялото начинание, правилния дух
като новия дядо Коледа. И това беше от Коледна треска 2025. Надявам се този експеримент да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, харесайте клиповете, клипа, нали, като цяло и този, хайпнете го и също така ми кажете кой от трите филми ви харесал най-много, препоръчайте ми някои коледни анимационни филми, евентуално за следващото издание. Също така много ми е интересно какво са ви подарили на вас за Коледа. Аз веднага ще ви кажа, мен са ми подарили Апа пантовки, защото аз обожавам Апа и Аватар като цяло и вижте колко са сладки. Чак ме е жал, че трябва да се слага моите гнусни крака в него. Но той затова е направен. Това му е неговата съдба. Пожелавам ви весели празници, успешна нова година, защото не знам дали ще има видео за нова година. Затова за всеки случай, успешна нова година. Чао и до следващия път. Някога. И сега ще сложим очилата, защото ние сме стари и сме слепи. Защо после не записвам с очила? В навече... и аз служих очилата и вече не мога да говоря. Какво е това?